Втори опит. Здравейте! Добре дошли на годишната церемония на Училища за Европа за връчване на международно признати сертификати за владеене на английски език. Тази година церемонията се провежда с любезното съдействие на хотел Арена ди Сердик. Искам да ви прочета маничко за това. Намираме се в амфитеатърът на Древна Сердика. Уникален археологически комплекс без аналог в света, датиращ от 2-3 век след Христа. За мен беше изненада да науча, признавам си, че го научих едва сега, че в света са разкрити 77 антични амфитеатъра. Най-големият от тях е Колизеумът. Познайте кой е втория по големина. Само 10 метра по-малка арена има Арена ди Сердика. И сред тези свидетелства за разцвета на Древна Сердика, за нас е удоволствие и привилегия да приветстваме победителите на арената на знанието. Поздравления за всички вас, които днес ще получите международно признатите си сертификати. Те са признания за труда и за усилията, които сте положили, за да ги имате. Поздравления и за всички вас, родители, които с подкрепата си спомогнахте за успехите на вашите деца и вярвам, че изпитвате заслужена гордост. Поздравления и за целия екип на образователна компания Училища за Европа. Поздравления за професионализма, за ежедневното отстояване на качеството в образователния процес. Поздравления за себеотдаването, което колегите правят. Благодаря ви! Много ми личи, че се вълнувам. Ще ме извините. Бих искала да споделя още няколко успеха, които тази година образователна компания Училища за Европа постигна. Изобщо тази годишни церемонии се явяват нещо като отчет пред клиентите какво сме направили и какво смятаме да правим за вас. С изключителна гордост обявявам, че тази година получихме акредитация за лицензиран изпитен център на ТОЛС. Нов международно признат сертификат. Това е сертификат за юридически английски език. В предишните церемонии част от вас са присъствали на предишни церемонии. Ако сега получават последните си международно признати сертификати, знаят прекрасно за успехите ни в подготовката по юридически английски език, вече ще провеждаме изпитите. Друг сериозен успех е тази година ни избраха и ни се довериха да проведем кандидат-студентските изпити за университетите в Финландия. За всички вас, които сега ще вземете сертификатите си и ще предпочитете да продължите образованието си някъде в чужбина, не се колебайте да се обърнете към нас, имаме страхотни предложения за вас. Това, което е свързано с нашата дейност за консултации за обучение в чужбина, всички образователни програми, е третата ни хвалба. Отново бяхме
номинирани за най-коректна агенция за образователни консултации и обучение в чужбина от Асоциацията за световно образование и бизнес в Швейцария. И за да не ви натоварвам много, с огромно желание искам да ви обявя най-новата инициатива на Училище за Европа. Вярвам всички си спомняте за една наша предишна инициатива, която, разбира се, не сме прекратили, продължаваме и до този момент. Съдействието, което оказваме и се грижим за обучението на децата на загинали в изпълнение на служебния си дълг служители на МВР. Новата ни инициатива, много се вълнувам, ще обучаваме по английски език хора с трансплантирани органи и ще дам думата на Валерия да разкаже малко повече за това. Добър вечер и от мен. Много ми е приятно да ви обявя, че тази вечер ще връчим 10 стипендии за обучение на Българския съюз на трансплантираните. Тоест, това е една организация, която е ангажирана с това да се бори за правата на хората с трансплантирани органи и да помага за по-доброто качество на техния живот. Но това, което ние искаме да направим, е да дадем шанс на всеки един от тях да се докосне колкото се може повече до знанието на чужд език, в случая говорим за английски, а основният акцент е да научим децата, които са участници в отбора за летните световни игри в Швеция до година 2011. Може би много малко от вас знаят за тези игри, за успехите, които български отбор е постигнал и на предишните такива международни състезания. За нас е изключително удоволствие да им помогнат да научат английски, защото вие знаете, когато човек владее чужд език, той има самочувствие. Когато е навън, той може да комуникира свободно, той може да се радва на контактите си с хора от други култури, от други народности и това помага още повече да се повдигне самочувствието му, че е българин. Затова още веднъж казвам, с удоволствие даваме стипендиите за децата на трансплантираните. Аз не знам, дано да не съм некоректна в терминологията и затова ще поканя госпожа Стоянка Ананиева, която е председател на Съюза, за да ви каже малко повече. А това, което искам да кажа, че тук сред нас е и Иглика Радилова, може би някои знаят коя е, надявам се, която е доброволец към Българския съюз на трансплантираните и давам думата за повече на... Добър вечер и от нас. Не знае дали сте в течение, но всъщност Иглика беше участник в Байландо. Каузата на Иглика е да спечели средства, които ще помогнат за заминаването на децата, трансплантираните деца, да участват в 17-те световни летни игри в Швеция през юни 2011 година. Аз съм изключително щастлива и много благодарна на Училища за Европа, че харесаха нашата кауза и решиха да ни подкрепят. Надявам се децата да се отнесат отговорно, да представят добре организацията, изучавайки езика. Самата аз преди доста години съм учила в Училища за Европа и знам какво могат те, тъй че надявам се, че и децата ще се справят и след това ще представят България добре. Не само да говорим. Благодаря.
искам да обясня защо толкова много се вълнуваме, защото когато за първи път госпожа Ананиева дойде при нас и ни каза защо толкова спешно и трябва за вчера да знае езика, за да може да се проводи дъщеря си за трансплантация, целият екип, ние преживяваме лично вашите съдби. Това дали успявате, дали се справяте, дали ще си вземете сертификата. Това не е много добре за нервната ни система, но се справяме. Определено лично приемаме всичко и представете си колко и палци сме стискали и сме чакали всичко да свърши успешно. Вярвайте ни, така се отнасяме и към всеки един от вас, дори да не ви познаваме. Говоря специално за менеджерски екип лично. И чакаме да ни се обадите какво сте направили, как сте се справили напред и дали това, че сте били с нас и сме работили заедно, ви е дало шанс, както на много, много, много деца до този момент. Мисля, че дойде време за това, за което сме се събрали, да връчим международно признатите сертификати. Дай Боже, те да отворят вратите ви към света и да постигнете това, което сте желали, и ние ви пожелаваме то да е за добро. Защото, нали знаете, човек каквото иска, каквото си пожелава, то се сбъдва. С това добре, трябва да премислите какво точно си пожелавате. И най-важното е да си кажете то да е за добро. Сега ще поканя госпожа Ивета Тасева, която е директор международни сертификати в образователна компания Училище за Европа. И нейната история е дълга. Една клиентка на времето каза, че не иска деца да й преподават, но тя просто е младолика. Не иска деца да й преподават, но това е един от изключително успешните ни преподаватели. Разбира се, Таня Иванова, която се е скрила между вас. Разбира се, Дания Волгева. Изобщо да не изброявам всичките колеги, на които предварително благодарих. Да започваме, Ива. Здравейте! Аз много се радвам да видя толкова много от нашите ученици в залата. И още повече се радвам, че те наистина успяха да вземат международен сертификат. Защото това наистина осмисля тяхното учене и техния труд и спонсорството на родителите им толкова години при нас. Искам специално да поздравя и учениците, които взеха Advanced Proficiency и високите нива на Pearson, защото това не са като някои български изпити, нали? Може да се подготвиш за 3 месеца, за 6 месеца, за 1 година и го вземаш, нали? Всеки, който е държал, нали, по-високите нива на Pearson и на Кембридж, знае, че това са поне 6-7 години усилен труд. И те не само могат да се изказват, нали, на английски, а могат да се изказват на английски добре. Както и да долавят стилистични особености и тънкости на езика. С това специални поздрави и се надявам всички останали да стигнат до по-високите нива на Кембридж и на Пирсън. След като беше казано, че все пак поразнайвате английски, както на една предишна церемония, Ники Гочев, някой от вас може би си го спомнят, каза за proficiency. И от тогава остана това нещо просто като крилата фраза сред нас. Направо пристъпваме към раздаването на сертификатите, защото може би всеки един от вас се вълнува все пак да погледне документа, освен че знае какво пише вече в него. Започваме с сертификатите Pearson. И аз